Здравейте, приятели! Когато кажем закони на привличането, обикновено имаме предвид влюбвания, любови и всякакви такива покрай романите, които сме чели. Но когато апостол Павел говори в 7 глава за така наречените закони, които като че малко са объркващи, той има предвид нещо различно. В началото на главата апостол Павел говори за съпружеския закон. За това, че когато една жена омъжена за един мъж, той е до гроб. И ако умре единия, другия, тогава е свободен. Тогава е свободен от връзките на този закон. И може да се ожени с друг, иначе нарушава закона. А нарушението на закона води до санкции, води до последствия. Сега, когато ние разсъждаваме върху темата за законите и тук, когато мислим за това нещо, нарушаването на закона всички нарушават закона. И точно за това имаме предвид различни видове закони. Когато говорим за физичните и химичните закони, тях не можем нищо да направим. Тях само ги откриваме. Нямаме представа какви са някои от тях и когато ги открием, разбираме, че са такива. Но никой не си мисли да ги заобикаля, защото те просто действат. Но когато стане въпрос за закони, свързани с нашите взаимоотношения, тогава си мислим за нарушаване. Но апостол Павел иска да не обърне внимание, че не става въпрос за нарушаване. Не може. Той гледа на едните закони и на другите по един начин. И нарушаването на законите на взаимоотношенията си има последствия. Това означава жената да прелюбодейства. Но ако умре единия, другия е свободен. И защо апостол Павел говори за тези брачни закони? Защото ние по един или друг начин сме свързани с един закон. Това е което апостол Павел се опитва да разкаже и да обясни. Но когато говори за закони, ние малко се объркваме. Защото става въпрос за много закони. И нека малко да оправиме нещата. От една страна имаме Моисеевия закон. Той е ясен. Но апостол Павел всъщност иска да ни разкаже в 7 глава на към римляните, че има един друг закон, който е малко като физичните закони. Той е закон, който ни притегля към греха и смъртта. И той го нарича закон, правило на плътта. Закон на плътта, който ни дърпа към смъртта и към греха. Ние не сме го открили все още по един или друг начин в историята. И когато не сме го открили, Бог прави нещо, за да можем да го видим. Защото по някой път, когато се замислиме, ние не го виждаме. Какво прави Бог? Бог дава Моисеевия закон. Всъщност той не е Моисеев, той е на Бога. И този закон всъщност ни показва колко е грешен греха. И когато го видиме, тогава откриваме, че всъщност ние не можем да го спасим този закон. Защото има някаква сила, която ни дърпа от него. Има нещо вътре в нас, което ни дърпа. Наречено плът, наречено грях. Нещо, с което сме дълбоко увредени. Но сме свързани. Свързани сме с това нещо. Докато не умрем. Всъщност това, което Исус прави на кръста, е, че в Него ние умираме към връзките на този закон, за да можем да живеем удохотворени, възкресени по един различен закон, който на други места Павел го нарича закон на свободата или закон на ходене в духа. Нещо, което той продължава да обяснява в 8 глава. Но в 7 глава точно това иска да опише. Да стане съвсем ясно. Да ни стане ясно, че има нещо вътре в нас, има закон вътре в нас, който действа толкова силно и жестоко, както физичните закони. И накрая, когато Павел казва, имам желание за добро, а злото ме изпреварва. Искам да вървя към Бога, но това ме дърпа назад. И накрая казва като безнадежност, окая наш човек,
Кой ще ме избави от тялото на тая смърт? Защото това тяло, този принцип, който действа в мене, ме води към смърт. И накрая заключава. Благодарение Богу, има избавление чрез Исуса Христа, нашия Господ. И тъй. До тук да кажем. И тъй казва Павел. Сам аз с ума си слугувам на Божия закон, а плътта на греховния закон. Тоест, това не е оправдание, когато се грешим. Ами, той греха, не аз. Не. Просто Павел казва, че има принцип, който действа. Действа вътре в нас, докато сме в това тяло. Но ние нямаме задължения. Ако ние сме приели Христос, Той разчупва връзките на задълженията ни към този закон и ни обвързва със себе си. Малко трудно ни е да го разберем. Малко трудно да разберем тези принципи и закони. Как така? Вижте, истинското и пълно избавление ще се случи, когато това тяло умре. Тогава ще получа ново. Тогава ще бъда възкресен. Тогава нещата ще бъдат тотално различни. Сега истината е, нека да си я кажем. Живеем в точно тая борба. Нещо, което ме дърпа назад, аз, който искам да отида към Бога. Какво да правя? Какво да правя в цялото това положение? Точно за това иска да говори апостол Павел в 8 глава. Нека обаче не забравяме, че наистина има закон, принцип, греховен, който е вътре в нас и той е силен. Не можем да гледаме на него с лека ръка. Трябва да му се противопоставим, трябва да тръгнем в друга посока. Знаете ли как действат физичните закони? Единият закон или една сила, ако те тегли в една посока, за да я победиш, ти трябва да намериш сила, която да те бутне по-силно в друга посока. Коя е силата, която може да ни бутне по-силно в друга посока, отколкото тази на плътта ни тегли? Това е нещо, което апостол Павел иска да разгледа в 8 глава и мисля, че си заслужава да му обърнем внимание. Нека Бог да ни благослови. Амин.